Господин Щерев, пловдивчания и България ви познава като рали шампион. Днес сме по един съвсем различен повод. Доколкото разбрахме, ще правите едно иновативно съоръжение, което страната до момента не е изграждано. Разкажете ни малко повече за това. Да, няма такова съоръжение все още в нашата страна България. Идеята ми дойде преди 5 години. Бях на разходка малко в чужбина, няма да кажа откъде съм бил. Нали? И видях едно такова съоръжение, където е между две къщи. На 50 квадрата събират 100 коли. И ми дойде идеята по някакъв начин да го разработя в България, този продукт. И почнах да работя по документацията, как стоят нещата, разрешителни. И видях доста трудности, но тук сме. И почваме да го строим. Идеята ми дойде от там, че постоянно се оплакваме, нали, че няма къде да се спира, страшно е голям трафик в Пловдив, няма паркоместа, а да се правят паркинги са страшно голями площи, трябва да се заемат, трябва дали да има входови, изходи. А това иновативно съоръжение е страшно бързо и сглобяването на това съоръжение Ден кола, ако е с 20 коли, 20 дена, ако е 50 коли, 50 дена. Имаме правит, че страшно бързо се сглобява и разходи са много по-малки, отколкото да направиш един бетонен паркинг. Вашето съоръжение за колко коли ще бъде предвидено? Нашето съоръжение, първото, което го вкараме в България, е за 15 коли, да го видим как работи, как функционира, дали хората първо, нали, ще го хареса, дали ще им е удобно. Но нашата перспектива е най-вече в цялата страна да направим съоръжения във всеки един град на точките, които са пикови и няма възможността за спиране, шофьорите се досват, нали, нямат трудно се наместват колите. Идеята на това съоръжение е, че първо лесно паркираш, спираш, тя сама се паркира колата. Второто, няма кой да те удари, няма кой да те блъсни, застраховано ти е колата вътре, от всякъде, да, така че да нямаш проблем с самия автомобил, не могат да ти откраднат. И куп много предимства има едно такова съоръжение, което според мен хората, нали, в България ще го харесат страшно много и по този начин ще се улесни тяхното спиране и паркиране и отговорността към самия автомобил смятам, че е много по-голяма. И това ми е изцяло идеята, да покажа на България, че може да се спира лесно и бързо. Този паркинг е полуавтоматичен, т.е. паркирането не може да става без обучен персонал. Т.е. клиента паркира колата вътре в самата конструкция. Оттам нататък вече се грижи човек, който отговаря за паркинг, как тя ще бъде разпределена в самия паркинг, съответно с програми и с бутони. Не я разпределя ръчно, но не е възможно клиента сам да осъществява тези функции, поради това, че трябва да е обучен предварително. Но всъщност няма да има човешко лице в колата при нейното поставяне? Не, значи човек паркира колата вътре и затваря вратите, прибира огледалата, напуска района на паркинга и оттам вече напълно празна кола, без пътници, без нищо живо вътре в нея. Тя се предвижва по нивата, където има място и както разпредели машината. Тук технологията е като асансьорите. Спираш колата долу и където е свободно място, нагоре по етажите, където е свободно място, тя си я слага там, където е най-удобно и отделно да балансира. Едната отляво, другата отдясно. Когато е по-тежка, примерно, ако е джип, е качва горе. Един отляво, един отдясно. Тук е напълно роботизирано с килограмите, така че да е балансиран целият паркинг при всякакви видови условия, нали, земетресения, вятър, сняг. И тази пъзел е най-удобното съоръжение в момента, защото той винаги си балансира, така че да бъде стабилен самия паркинг. Какви са техническите параметри на този паркинг? На каква площ е разположен? Колко нива ще има? Значи това е може би най-голямото предимство на тези паркинг системи, защото на много малка площ като квадратура събират доста голям брой коли. Примерът специално
за нашата система, която в момента изграждаме, е, че площта е 42 квадрата, т.е. 7 на 6 метра, където по принцип могат да спрат нормално 3 коли, а ние събираме 15, като нивата за нея са 7. Практически съоръжението започва да се строи още в момента, на когато се направи поръчката за производство, защото е необходимо доста солидни основи, които са от бетон и желязо. Тук се излят около, може би, 300 кубика бетон в основите на това съоръжение. След като бъде подготвена основата и плочата заедно с метални колони, за които се закачат вече вертикалните стълбове, тогава през това време пристига съоръжението и може да се започне с практическото монтиране на самата система, което също започваме от миналия понеделник. Кога очаквате да пуснете в експлоатация паркинга? Ами предполагам, че в началото на 2020, т.е. началото на януари месец, може би вече всичко ще работи както трябва. Нашата идея с този паркинг да правим положително и хората да се радват и да паркират лесно и да са доволни от тяхния престой в нашите паркинги. Вие сте инженер във фирмата, която произвежда такива паркинги. Технологията е много интересна. В България не я е имало до момента. Как протича тук процеса? Разкажете ни повече за технологията и за монтажа. Това е пълно автоматично, всички с компютър, командва. Това е автоматично паркинг. Това е първо път в България, това е на китайски компания на Мао Юан Куп. Това специално прави, това е автоматично паркинг. Има няколко вида. Има над 10 вида модел. Това е един вид. Най-високата може прави 50 етаж. Този вид паркинг, нали, вече цял свят ползва. Има Азия, Европа, Америка, Южна Америка, нали, всякъде има. Реално каже, той проблем е паркинг цял свят. Нали, това е нещо, това е една валяна. Той е косто, нали, почваме правили България първото. Как става, той е най-добре с най. На загубали, на печалбали или на като помощ на общината, това виси него как сеща. Ние само помага на монтаж. Цената е като насякъде другаде. Няма да е по-различна цената. Паркираш където паркираш в центъра, цената ще е абсолютно същата. Но предимствата и са тук, че колата ти е защитена, застрахована, не могат да ти откраднат, не могат да ти ударат, не могат да ти отдраскат. И по този начин всеки един шофьор си е спокоен, че колата му е защитена. Споделихте още една иновация с нас. Става въпрос за евентуален монтаж на камери, с които да можеш да си гледаш кола. Да, сега това е най-интересното. Разработваме всяка една кола ще има собствена камера. Всеки един клиент, който си остави автомобила, ще може по всяко едно време да си я наблюдава и ще може да си по телефон да поръча да се измие колата и да се прибере горе в колата и по този начин пише си в телефона в колко си искаш да ти излезне, когато ще ти излезне чиста и в точния час, докачва се и тръгваш.